Официално няма да можем да видим Ламин Ямал срещу Лео Меси, тъй като финалисима бива отложена. Както знаем, победителят от Европа и Южна Америка трябваше да се изправят в сблъсък за финалисима. Футболът беше насрочен за 27 март тази година, но поради военните действия в Близкия изток, федерациите биват принудени да отминат матча. Търсеше се алтернативен вариант някой от европейски стадиони да посрещне тези два отбора. Дори по слухове, един от тези беше именно Сантьяго Бернабео, но както може да видите, Сантьяго Бернабео отказа да бъде хост на тази среща. Ами би ги разбрал, тъй като двата им оунъра играят именно Ламин Ямал и Лео Меси. Двете федерации се опитаха да намерят стадион в Европа, да има алтернатива, но уви, това няма да се случи. Изключително жалко, можехме да станем свидетели на истински спектакъл Лео Меси и Ламин Ямал да се срещнат в един матч, това ще да е зрелищно. Катар губи средства от този матч, но не мисля, че трябва да ги притеснява в момента чак толкова много. От друга страна обаче, ние феновете на футбола загубихме да видим тези две футболни чудовища на един терен. Явно така е било описано, а за още такова качествено и футболно съдържание може да ни последвате тук в TikTok и да се абонирате за нашия YouTube канал, който ще намерите от линка в описанието. Благодарим ви!